Но явно е имало проблем с трудностите им, Не, тъй като и възможно оценките е са им по-ниски поначало, вчерашния да, ден. възможно е поначало да нямат много заложени трудности в Да, сравнение с възможно това е. Това не можем да преценим, Но имайки... това не намалява стойността на това, което видяхме като композиция. Да, като въздействие и да. ефект, определено много приятни композиции двете. Това е най-ниската оценка, която получиха до момента ансамблите и пета позиция за испанките. Сега Израел, също един от неизменните съперници на България в последните години-две. Те допуснаха доста грешки във вчерашния ден. Нека да видим днес какво ще направят. Също с много интересни идеи. Израелски отбор. Все пак да не забравяме, че те се подготвят от руски и белоруски специалисти. Анализирайки финалистите, са подготвени или от български, или от руски специалисти. Друг вариант няма. Всички финалисти, 8-те ансамбъла, германките също се подготвят от рускини, от рускоговорящи. България, Азербайджан. Само Италия не. Само Италия не, да. Италия единствено прави изключение, наистина. Леко разместване в формацията, което би трябвало да се накаже от съдиите. Не беше много ясно в каква фигура застават. Много не сме да се губи синхрона, както и точната позиция на всяка поза. Мисля, не са под един ъгъл, като се гледа цялата композиция, се виждат разликите. Гонене на уреда. Това на